Jordan. Ali ти гер тебе. Давай първо. Добър добър. Благословен Бог на всегда ни ни присмива веки веков. Слава Ти Христе Боже, утвърдение наше, слава Тебе. Царю небесно, Отече души истини, живе, да си се изпълняй. Съкрощи върхи жизни, подава Тебе преди все себни, очисти от всяка скверни и спаси блажни души нашия. Отче наш, и же си на небесе, да свети си име Твое, да бъде царствие Твое. Да бъде воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущни даш нам днес. И остави нам дълги нашия. И ако живе след дожител наши. И не види нас в изкушение. Но избави нас от лукава го. Боже великославни, който правиш безброй чудеса. Дойди сега Владико при нас, рибите, като сърце моли и изпреси Твой дух до Свети тая вода. Боже великославни, който правиш безброй чудеса. Дойди сега Владико при нас, рибите, като сърце моли и изпреси Твой дух до Свети тая вода. Боже великославни, който правиш безброй чудеса. Дойди сега Владико при нас, рибите, като сърце моли и изпреси Светия Твой дух до Свети тая вода. И дай на приеми си, като са тук, прошка на греховете. И сирява всяка Бог, а те са с утвърждаване. Освещаване на домовете ми. Освещаване на това депо. Дървен Господ, душевни телесно здраве, си мисли от Бог. И на Тебе слава въздаваме, слава безначалния Отец. Пресветия благ, иди трябва Твоя дух сега и винаги. И увек веков. Амин. Спаси Господи, люби Твоя и благослови достояние. Победи православному българскому народу нас упротивия даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Господи, гости, от името на Българска православна църква изказвам моята духовна радост, че това е най-обикновен делничен ден. Бог отвори небесата, подаде слънце, за да види добрите дела на тези, които са потърпели, за да ги има. Изпросваме от Бога да дава на всички вас, преди всичко душевно и телесно здраве, да ви подкрепим в трудни моменти, за да може да градим едно по-хубаво, по-хубав и по-прекрасен живот, защото всички ние това го заслужаваме. За тези, които се потрудиха да имат това нещо тук и техните съмишленици, за много и много години. Благодаря си на мирно православно житие, мир и здраве и спасение се, благодаря по спешени подаш Господи, рабам Твоим празнощи и празник сей, и сухри Господи на многая лета, многая лета, многая лета, многая лета, многая лета, о здравие, о спасение, е, много я лета. Политик наши, Господи Исус Христе, Боже наш, умилуй нас. Амин, амин. Готови.
Уважаеми господин министър-председател, уважаема госпожо министър на околната среда и водите, уважаеми колеги, скъпи гости, за Луковит е щастлив ден, но не само за Луковит, но и за целия регион, тъй като тук сме на депото, но това е една система за управление на отпадъците, в която членуват и участват пет общини, Ябланица, Червен бряг, Тетевен и Роман. Това е изключително труден проект и аз затова искам да първо да благодаря, ще бъда кратък, първо да благодаря за, мога да кажа, и личния ангажимент на господин премиера във времето, защото беше труден за не само за финансиране, в последствие за изпълнение, а за неговата ангажираност. Искам да благодаря на Министерството, в лицето на министъра, на Министерството на околната среда и водите. Искам да благодаря на експертите, които работеха по осъществяването на този проект. Искам да благодаря, разбира се, на строителите и на техническия надзор и на тях специално да се извиня, че във времето може би съм бил и груб, но крайна сметка това беше за добра цел и можем в крайна сметка да кажем, че изпълнихме един труден проект, който не зависи само от нас, а и от климатичните промени. Проектът е на стойност 22 милиона и 300 хиляди лева. Включва както първа клетка за депониране на неопасни отпадъци, така и компостираща инсталация, както и претоварна станция, намираща се в село Гложене, Тетевенско. Надяваме се с общините, съвместно работим за сдружението, да продължим да надграждаме този проект и да изградим сепарираща инсталация, като по този начин ще намалим разходите и отчисленията, които се правят към РИОСВ и по този начин да бъдем в полза на хората, да не увеличаваме таксите. Естествено, ние работим в посока околна среда, продължаваме да работим, имаме изработен и готови проекти за закриване на старото сметище, съществуващо, всичко видяхте на път за насам. Утре ще бъде внесен проекта, така че в крайна сметка това, което направихме като депо за депониране на неопасни отпадъци, това, което направихме като пречиствателна станция и канализация на нашия град, работим в полза на природата, в полза на хората. Да ни честита новата придобивка. Благодаря ви. Уважаеми господин премиер, уважаеми господин Кънчаров, дами и господа кметове, госпожо областен управител, уважаеми граждани на Луковит, позволете и от свое име да благодаря на всички, които положиха усилия за реализация на този проект. Община Луковит с водещата си роля, четирите общини участници в сдружението, заедно с Луковит, пет общини, които се намират на територията на три области. Гражданите на тези общини са близо 90 000. За тях е тази инвестиция. Инвестиция в размер на 22 милиона, инвестиция за опазване на околната среда, за създаване на добра среда за живот на хората. Преди да бъде изградено регионалното депо, вие сами видяхте, старото сметище беше един голям екологичен проблем. Често се запалваше, замърсяваше въздуха, инфилтрата се оттичаше в река Златна Панега. Сега вече с модерните съоръжения, които бяха изградени, се осигурява изцяло съответствие с изискванията. Да не се замърсяват почвите, водите и въздуха. Искам да благодаря на всички, които положиха усилия, защото проектът действително беше много тежък. Изпълнителите свършиха прекрасна работа, консултанти, надзорници, проектанти, добра комуникация и координация, което доведе до там, че успехът на този проект беше признат и от Европейската комисия. Наскоро имаше одит от Европейската комисия с добри впечатления от реализация на този проект. Това беше един от елементите на нашата политика. Наскоро, си спомняте, открихме и приключилия проект за водния цикъл на Луковит. 27 милиона за ВиК мрежата и за пречиствателната станция. В този смисъл, на 100% сме изградили екологичната мрежа с инвестирани 50 милиона на територията на община Луковит.
На територията на областта сме инвестирали 100 милиона, на територията на Северозападна България 615 милиона за толкова важната екологична инфраструктура. ВиК мрежи, пречиствателни станции, депа, съоръжения за рециклиране, за третиране на отпадъците, за компостиране. Продължаваме да подпомагаме общините. Кметът обеща, че утре ще внесе проектното си предложение за рекултивацията на старото сметище, а ние имаме готовност да подпомогнем общината, за да може изцяло да се справим с остатъците от старите екологични щети. 1,5 милиона ще бъде отделено финансиране от националния бюджет чрез ПУДОС за общината. Ще подпомогнем и останалите общини в региона, които имат готови проекти и имат готовност да рекултивират старите си сметища. Още веднъж поздравления за придобивката. Благодаря ви. Режеш? Благодаря.
Ама зад мен има. Корнелия да покаже къде е.